малко след 8 тази сутрин продължава с изключително важна тема. Сигурна съм, че ще ви бъде много интересно, защото имам събеседник, който може да смята много добре, да прави изчисления и прогнози. А когато става въпрос за COVID-вълна и за пандемията, трябва да сме много внимателни и да слушаме умните хора, които могат да правят точните прогнози и да ни съветват как трябва да се действа в една такава сложна ситуация. Професор Николай Витанов, математик на вече бившият национален оперативен щаб, разпуснат, е при нас в студиото, но пък продължавате да действате активно, да правите своите прогнози и да се опитвате да ориентирате институциите и нас, медиите, какво предстои. Основният въпрос, професор Витанов, е с каква скорост настъпва така наречената четвърта COVID-вълна в Европа? В Европа настъпва с голяма скорост, при нас със скорост, която е съгласно нашите изчисления, не толкова бързо. Ще виждат и нашите зрители една карта, която ни изпратихте във вчерашния ден, и тя е именно за това с какви цветове са оцветени различните райони в Европа. Къде е най-притеснително и тревожно в момента? Значи, виждате картата, където е зелено, е спокойно. Общо взето там сме ние и комшиите на север и на запад от нас. Където е жълто, проблемите започват. Неприятното в нашият регион е, че Турция почва да поддава. Значи, тя беше до известна степен в зелената зона. Гърция вече е ясна, там има по-големи проблеми. Най-големи проблеми има там, където е виолетово. И вие виждате, това са Великобритания, Франция и Кипър, мисля, че. Значи там проблемите са доста големи. Рискът от увеличаване на броя на случаите е доста голям. Но както виждате, на картата все още проблемите са в Западна Европа и не са дошли при нас, но тръгват вече, защото Германия и Австрия полека почват да дигат случаите. Имаме не случайно тук тази бяла дъска с този бял лист, защото вие ще смятате и ще изчислявате за нашите зрители, но нещо, което ми направи впечатление от вашите думи през изминалите дни. Прогнозирате, че падне ли Германия, съвсем метафорично казано, разбира се, неприятностите много бързо ще дойдат и при нас. Защо там? Ами вижте, защото Германия е един, как да кажем, транспортен център. Вие знаете, че от София голяма част от полетите отиват в Франкфурт и Мюнхен и оттам вървят нататък. Значи, появили се там зараза, започнат ли нашите хора да циркулират, образно казано, из Германия и почнат ли да се връщат, проблемите при нас се увеличат. Основният ни проблем на нас е този, че вируса в момента, тази новата Делта версия, влиза в България отвън. Това е. И то влиза, казвате, с така сериозна скорост. Ами, да видим за 14-дневната заболеваемост данните, които обаче са прогноза до 24 юли. Виждаме сега навсякъде свети зелено, много успокояващо звучи, но какво може да се промени? Еми, какво ще виждате, че България е все още преобладаващо зелена. Виждате влиянието на оне кораб в Бургас. Го извади от зелената зона и го хвърли в жълтата. Сега това, което ще се промени от тук нататък, е, че все повече области ще влезат в жълтата зона. Значи ние очакваме една област, която е на юг и на запад. Началото на другата седмица вече да е в жълтата зона. И така, още една зона вероятно ще влезе. И така, с течение на времето, жълтото ще расте, зеленото ще намалява. И ще почне да се появява към средата на август и след средата на август вече и оранжево. Сега да направим изчисления и сметки. Добър сте в това. Днес говорим за 121 нови случая. Ако се запази тази тенденция или пък се увеличи броя на заболелите, какво ще се случи с кривата на заболеваемост, например, към август месец? Значи аз ще ви кажа, но най-напред нека както е тази карта, да ви кажа още малко за ситуацията. Има няколко групи области. Някои са много добре, като Шумен, Монтана, Ямбол. Там индикатора за смяна на тренда е около стотина пъти под критичната стойност. Т.е. те там не усещат още, че става нещо. Сега има една група области, които са около 20, и това са съществени области. Пловдив, Плевен, Стара Загора и Варна. Значи там положението
е добро. Има една група, която са около 15, между 10 и 15. Там важната област е София град и Благоевград. И бургаския кораб изкара Бургас, слезе Бургас 9,50 пъти под критичната стойност. А неприятното там е, когато тия показатели станат 2 и почнат да падат към 1, това трябва да почнем да се притесняваме. Професор Витанов, към сметките сега. Сега ще ви направя сметката и сметката тя ще е... Аз ще направя за вас, но ще говоря на доцент Кунчев. Сега, бай Ангеле, аз знам, че ще направиш всичко ти и твоите хора да няма проблеми август месец, но ето за уважаемите зрители. Значи това е броя на... В момента сме някъде тука на 100. Айде тука да е 200. Тука е 400. Тука е 800. Не ми стигна. А тука да е 1500. И тука е времето. Имаме 40 дена до края на август. След 10 дена ще бъдем началото, айде какво, втори, да пишем 3 август. 13. Ще стигнем ли до края на месец, на август? 23. И края на август, айде 30 август. Значи, в момента сме тука. Какъв е варианта, при който господин Кунчев и хората му се справят изключително успешно? На 3 август да сме под 200. На 13 август да сме под 400, на ден става дума. На 23 август да сме под 800 и в края на август да сме под 1500. Ето ви го. Да, чакайте сега. Как изглежда? Това е оптимистичният сценарий ли казвате? Това е... Не, не е оптимистичният сценарий. Това е... повече реалистичен сценарий. Сега, ако хората на доцент Кунчев успеят със своите, защото това ще е главният сблъсък на август месец, армията на доцент Кунчев срещу вируса да са под тая черта, това означава, че те са справили отлично с ситуацията, т.е. на края на август да сме под 1500 случая на ден. Но каквото и да стане, ако аз бях човек с власт в тая държава и тука, щях да го повикам, доцент Кунчев, и да го натоваря с колко злато може да носи, да отиде и да го раздаде на хората, които август месец ще се борят с вирус. Защо? Защо по този начин метафорично се изразяват? Защото, значи той, ако успее да реализира този вариант, това означава, че сме се справили много добре и тук ще сме още преди зоната от 2000, когато нещата съвсем ще се бъдат изтървени. И може да кажем, че август месец ще бъде спокоен. Професоре, песимистичният вариант и сценарий какъв е? Винаги съм имал проблеми да казвам песимистичният вариант. Песимистичният вариант е... Хиляда и 500 по 2 казвате, т.е. по 3000 заболели на ден. Ако се изтърве ситуацията. В какви срокове, кога прогнозирате евентуално? Август? 2500. Август. Говорим, значи, за края на август. Това ще е ефекта. Ефекта, виждате, един песимистичен вариант. Какво може да направи доцент Кунчев? Затова ви казвам аз, че ще го товаря с злато, докато може да носи. А той може да носи, нали? Той си още е здрав. Песимистичният вариант, казахте вие, по 1500 по 2 към края на август или 3000 заболели. Аз искам едно така предизвикателство към вас, защото говорим за репродуктивното число. Ако имаме 10 души, слагаме тук 10 чертички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И един заболял, инфектиран с COVID-19. При новия вариант, Делта варианта, индийския вариант, колко човека ще заразява този един инфектиран и болен човек? Днеска сутринта базовото репродуктивно число е толкова. Значи все още е под едно, което означава, че тук ако са 10, 10, 10 заразяват 10. Къде е проблема? Когато това число, има едно число е върху 2, горе-долу 1,3, айде малко повече. Когато това базово репродуктивно число стане 1,3 и го надхвърли, т.е. когато 10 човека почнат да заразят 13, тогава може да смятаме, че при нас е тръгнало дифузното разпространение на заразата.
Професоре, за да може да обобщим на финала, до този момент, за тази една година и половина, в която правите различни изчисления, излязаха ли ви сметките верни? Какъв процент от тези сметки успяха така да покажат реалната ситуация? Сега, ние правим прогнози. Аз винаги съм казвал, най-великият математик е този горе. Ние можем само да се доближаваме до него. Що се отнася до моите сметки, щом година и половина ги правя и никой от началниците не е излязъл да каже, сметките му са лоши, значи не са лоши. Тоест, те вършат работа на хората. Както виждате, и сегашната вълна, началото го я предсказах доста точно. Даже използвах хейтерите, за да фиксираме. Кога съм казал, че ще почне. Добре. Тоест, казвате, можем да разчитаме на тази прогноза, която давате сега в ефира на BTV. Благодаря ви за този анализ, който направихте, защото наистина се намираме на прага на четвърта вълна. Такива са данните на Световната здравна организация, не само на българските експерти и здравни власти, които очакват тази вълна. Надявам се, че ви бяхме полезни с тези изчисления и с тези прогнози, но все пак да кажем спокойно на хората, поне на този етап за сега. Да, да. Ако върнем предишното. Вижте, тук до към 500, не е до към и тук, ние сме се още в зоната на хаоса. Тоест, до средата на август не се очаква. Тоест, който ще ходи, който ще ходи на море, да ходи на море. Пък и след това, нали, по българско Черноморие, няма да е... Чак толкова тревожно, казвате. Много ви благодаря за това, тези изчисления и за тези сметки. След кратко прекъсване продължаваме с специалното парламентарно изнесено студио. И днес с Мария Цънцарова. Останете с нас, не сменяйте канала.